Щом сме извлекли нужното, за да нахраним невероятната машина и клетъчните ни двигатели мъркат, можем да ги използваме за изумителни неща благодарение на устройства, наречени мускули. Невероятната човешка машина в действие. Почти всяка част от тялото, от рецепторите на кожата до центъра на равновесието, ни помага да постигнем изумителната сложност на движението почти без усилие, дори автоматично. Но ако надникнем под кожата, ще видим, че най-вече една тъкан ни придвижва в хиляди различни пози. От ходилата до върховете на пръстите на ръката, 650 мускула, около 40% от масата на тялото, захранват всяко движение. Тези скелетни мускули ни носят през забързания ден, обикновено без да се замисляме. Без тях нямаше да можем да тичаме, мигаме, да се усмихваме или говорим. Hello? Hello? Само произнасянето на една дума включва мускули на лицето, устните, езика, челюстта, ларингса, до 100 мускула. Много от същите мускули ни позволяват да се мръщим. Обратно, всичките 34 мускула на лицето ни позволяват да целуваме. Ходенето. Координирана поредица от движения, на която се уповаваме още от яслата. Изисква не по-малко от 200 скелетни мускула. Гръбни мускули, за да не паднем напред. Коремни, за да не паднем назад. Нужни са 40 мускула само за да повдигнем крака си и да го придвижим. Да добавим и тичането, плуването, стрелбата, ездата и фехтовката. И добиваме представа колко различни мускули работят в Илай Бремър, първенец на Съединените щати в олимпийския петобой. Смятам, че това, което правя, е нормално и ако някой попита как преминава една тренировка, казвам: плуване около 6 км, после бягане 15 км. Не е трудно, мисля, че всеки би могъл. Тогава ме гледат странно, сякаш мислят: трябва да си луд. Какво го движи? Ако погледнем отблизо един мускул в действие и съвсем отблизо хилядите мускулни влакна по дължината му, ще открием два белтъка – актин и миозин, които действат по много прост начин. Свързват се и се притискат, като зъбци на колела. След това отпускат хватката и се връщат към нормално състояние. Ако по време на фехтовка Илай иска да порази противника, актинът и миозинът в трицепса му се свързват, а в бицепса се отпускат. Когато се подготвя за нов удар, се случва обратното. Сега в бицепса се свързват, а в трицепса се отпускат. Посредством стягане и отпускане на скелетните мускули, изпълняваме всяко движение. Но независимо дали се състезаваме в олимпиада или просто планираме вечери и пазаруваме продукти, всичко би било безсмислено без инфраструктура.